Здравейте на всички! Днес съм решила да ви направя едно съобщение, което се отнася за вас и то да ви помоля. И искам да ви попитам и по-скоро да ви помоля, както казах, дали ако можете да ми напишете няколко въпроси, за да мога да направя такъв клип. Защото някои момичета ми пишат откъде си, как се казваш и на колко си години. И аз реших да не им отговоря, защото искам да направя такъв клип. И ако сте съгласни, пишете ми долу в коментарите. Тоест, напишете долу в коментарите въпросите и аз ще направя такъв клип, ако може днес. Котката ме гледа през прозореца, съжалявам, но... виждате я? Ей там горе. Да, гледаше ме толкова странно и просто погледнах, но няма значение. Може да ми напишете и так въпроси, т.е. въпроси за двама. Ще доведа моя приятелка или тук, или в тях. Ще я доведа и може да направим так въпросите са за две момичета, въпроси за две момичета. Или може да напишете въпроси само за мен, както вие решите, но моля ви се, искам да направя такъв клип и ако сте съгласни, дайте ми палец нагоре, ако ви е харесало. Тоест, не давайте нищо. Извинявам се, не давайте нищо, не давайте палци, просто искам въпроси, това искам, въпроси и надявам се да ви е интересно, зависи какви вие въпроси ми задавате, дали за двама, т.е. так въпроси или само за мен, както вие искате, аз нямам нищо против. Само искам въпроси и благодаря. И моля ви, пишете долу в коментарите въпроси. Само да кажа, че нямам социални мрежи още. И ако имам, ще кажа, но просто за сега още не съм си направила. Но ще си направя и ще ви казвам, но само тук в YouTube да ми пишете въпросите и аз ще ви отговарям. Благодаря, довиждане.